Здравейте и с прогнозата за времето. Днес новата седмица започна с хладно време, но пък слънчево. На цялата страна слънцето е щедро, така ще остане през деня. Вятърът и в източните райони ще ослабне, а в планините ще се появат облаци, но валежи не се очакват. Температурите днес ще бъдат между 24 и 29 градуса. В София очакваме да бъде около 25. В утрешния ден времето остава без промяна, ясно, тихо и слънчево, а след обяд топло. Дневните стойности се очаква да бъдат в интервала между 28 и 32 градуса. В София през деня ще бъде около 28 градуса. Край морето времето е чудесно за плаж, тъй като през деня там ще е слънчево, с морски бриз и температура на въздуха около 28 градуса, а морската вода 26. В планините също се очаква подобрение на времето. Там ще е предимно слънчево с слаб до умерен югозападен вятър. Дневните стойности се повишават и през деня там ще бъде около 18-20 градуса. Такива ще са температурите и в средните части от континента. Там обаче ще е предимно облачно с валежи от дъжд. На юг повече слънце. В следващите няколко дни и в нашата страна времето ще бъде предимно слънчево. В сряда и четвъртък температурите бавно ще се повишават. В четвъртък очакваме те да достигнат до към 37 градуса, а в петък леко ще се понижат. Като цяло следващите няколко дни отново ни очаква горещо време. Такава е прогнозата за днес. От мен хубав ден!